Добър вечер. За мен е удоволствие да ви приветствам на второто издание на кинофорума ни с Красимир Тризиев, популярен художник, артист, авангардист, концептуалист, теоретик на изкуството, с интереси в много области, включително и в киното. Като теория и практика ще говорим и ще гледаме Enter the Void или в бездната на един мой много любим режисьор, аржентинец с френски паспорт Каспар Ноэ. Дам думата на Красимир Тризиев да направи кратко интро, може би да каже, да обясни защо това е неговия личен филм или поне неговия избор в рамките на нашата инициатива и какво трябва да знаем, ако за първ път се сблъскваме с филми и с творчеството на Каспар Ноэ като цяло. Съпоминайте. Благодаря много за поканата. Една форма. Изключително удоволствие да бъда част от тази поредица от представящи и от заглавия, които са избрани в рамките на форума. Страшно интересна инициатива. Избора на едно заглавие е много сложна задача, много трудна. Човек, предполагам, че всеки е така, минава през различни чуденки. Между различни заглавия. По принцип, мой интерес е повече към експерименталното кино, към някакви форми, които са далеч от мейнстрим киното, но в случая видях, че всички представящи преди мен си избрали заглавия от мейнстрим киното, реших да спазя този контекст на киноформа. Но избрах режисьори и заглавия, които са много гранични. Каспар Ноэ е много така екстремен режисьор, много така, скандална, предпочитателна личност. Много малко заглавие е направено до сега. И филмът му е много така, граничен, краен, като израз и като форма, като подход. Граничен, защото Каспар Ноэ се интересува много от експериментално кино и филмите си използват много от подходите на експерименталното кино, но всъщност той не е човек, който много се вглежда в това, което го предхожда, а е човек, който повече гледа в бъдещето и винаги гледа да надскочи някакви граници, търси някакви форми и подходи, които да надскочат лимитите на това, на киното въобще, на медията. И такъв е и в бездната. Значи първото заглавие, с което става така, известна фигура, е Необратимо, филм с Моника Белучи, който общо взето в популярното съзнание единственото нещо, което е останало, е една дълга сцена на изнасилване. Филмът, в който обаче има много така, също много оригинална, много експериментална форма. В бездната е така, аз не съм голям фен на Необратимо, но в бездната според мен той успява да вплете в нещо много органично, както желанието си за експеримент, така работата и вътре в сюжета, в разказа, в цялото пространство на филма. Това, което най-много мен ме е в плени, това, че ми се струва, че за първи път това е филм, който отлепя перспективата на човешката фигура. Мен се струва, че в цялата история на киното винаги човешката перспектива е перспективата от човешката фигура, от очите на човешката фигура е централна. На нея се базират всички общо взето техники, планове, движение на камерата, целият синтаксис на киноезика. Ноэ прави нещо, което тотално взривява тази човешка перспектива, а именно 23-та минута главният герой умира и останалата част от филма той просто е дух, който се рее на реалността в това междинно пространство между живота и смъртта, до който само наблюдава. Защо ми се струва, че това е особено оригинално? Защото в киното имаме тази заблуда, че камерата и тук и там, на много места,
места тя е въплатена в някакви герои, но на места тя просто е някакъв безплатен поглед и ние не знаем откъде идва този поглед, в смисъл окото на Господ или какво е. Докато тук камерата е през цялото време въплатена, въпреки че принадлежи на един дух, който е между живота и смъртта. Филмът предупреждавам, че по чисто по манера на Гаспарно е изпълнен с, така, с секс, с насилие, но ще ви помоля просто да, ако можем да се дистанцираме как от тези, от този първи план и да се насладим на, така, на другите планове. Това е, стремях се да бъда кратък. Добре, приятно гледане. От психоаналитично всичко се слушаш между Ерос и Танатос, от зарното на майката до смъртта като ултимативния трип. Може да бъде гледан през опита ви с наркотиците, ако искате, тъй като той синхронизираше на тези крайни екзистенциални ситуации, като смъртта, раждането, оргазма. И много, много контексти. Лично за мен това е традицията на един австрийски режисьор, Гералд Каргъл, който снима Ангст през 83-та. Това е позициониране на камерата, за което вие говорихте и което по един друг начин бе ситуирано в необратимо. Любимите теми на Ноле за инцест, Айнстейн, Талон, например, сам срещу всички. Много, много интересни неща могат да бъдат казани за филма. Жалко, че беше толкова дълъг и че останахме в такъв редуциран състав. Бързам да ви дам думата. Аз също искам да се извиня, че намерихме по-кратката версия. Каза се, че Ноле прави две версии. Едната за DVD, другата за филмово разпространение. Тази за филмово разпространение не можахме да намерим с български субтитри, затова се наложи да ги изгледаме по-дългата версия. За мен филмът беше откритие от гледна точка на анализа на света на образите, някакси, през това поле. И сега като се обърна, понеже съм се заровил в Вилем Фусер, немски теоретик на визуалното на комуникациите, който твърди, че след откритието на фотографията на филма сме навлезли в един нов етап въобще на човешка история, пост-исторически етап. За него говорят много наблюдатели, разбира се, но при него и странното е, че той говори, че сме навлезли в този етап именно благодарение на тези технически образи. И мисля, че във филма на Ноя виждам този свят, в който сме навлезли. Пост-исторически, защото няма... Текста вече не е водещ. Според Флосер, човечеството се намира в историческия свят с появяването на литературата, на текста, написаното слово. И излиза от този исторически период, в момента, в който текста отстъпва именно на техническите образи. Какво имам предвид в този свят на технообразите, особено на дигиталните образи, а филмът е правен 2009 година, когато вече се заговори за постмедията, за постмедийно състояние, в което се намираме, постдигитално. Този свят е вече дигитализиран, този етап на дигитализация е приключил. И именно в този свят вече, ако в ранното кино имаме поради чисто материални причини, камерата спира, имаме компресия на времето и така нататък, вече в този дигитален свят няма нужда от такива условности. Камерата работи постоянно и в този филм виждаме едно съзнание, което неистово работи. В смисъл, неистово се връща назад, напред, във време, в миналото, в настоящето, претъпва едни и същи сцени, едни и същи епизоди. И това ми се струва, че Ноле е успял да визуализира този съзнанието, свят. Да.
но е много повлиян от Кубрик и може да се види, че има сцени, които много напомнят на една Одисея в космоса. Но Кубрик все пак е доста хуманистично настроен, като при Ное нямаме особени такива, нямаме особена привързаност към, към човешкото. Ние почти не виждаме така някакви пълнокръвни личности, каквито бихме видели в, в, в реалистичен в един филм в реализъм. И така, не знам дали това е теза. Също трябва да се отбележи влиянието на Годар относно музиката, относно тези слогани, които се появяват на екрана, още от необратимо начин на позициониране на екрана на самите надписи в началото и края. Лично за мен, не знам, Гаспар Ное е може би много по-голям хуманист като лик от Кубрик, защото всъщност всичко това се случваше, понеже главните персонажи нямаше майка, имаха нужда от любов. Това всъщност беше на края на филма с този надпис «Хотел Лъв», един естествен преход към филма Лъв от 2015 на, на Гаспар Ное. Интересно друго, което може да се каже, че това е един негов стар проект, но така и не намира пари преди комерциалния успех на култовия му хит «Необратимо» от 2002 година. Ами, преди да ви дам думата, бих, на мен лично ми е интересно и питам ви моите гости, какви са били вашите алтернативни избори за тази вечер, понеже вие казахте, че определихте това нещо като мейнстрим или като нещо на границата. Какви са ваши, какви бяха вашите колебания, по-скоро ако не бяхте ограничен от тази традиция в нашия кинофорум, какви други любими и лични ваши филми бихте, бихте ни показали или в случая препоръчали със задна дата? Аз си започнах с това, че основното нещо, което ми се е запечатало в съзнанието от този филм е тези, това безкрайно пътуване на камерата отгоре през физическия свят, а то е физически човешки свят. Мисля, почти няма естествена светлина в този филм. Много малко са сцените от спомените на героя, в които виждаме естествена светлина. Всичко се развива на изкуствена светлина. Токио, разбира се, знаем, че е града на неоновата светлина. И подобни филми, като се върна назад, подобен шок изживях с филма на Майк Фиджис «Тайм код». Защото там отново имаше една директно заед подход от, от експерименталното кино, но внедрен в мейнстрим киното. Това беше филм, който е разделен на екрана през цялото време е разделен на 4 полиекрани имаме. И в четирите части на екрана, в четирите екрана всъщност, върви през цялото време едно действие неспирно. Това е филм без монтаж. Много другата революционна новост на формата на филма, че е без монтаж. И много, с много сложна, с помощта на много сложна хореография на 4 камери, всъщност 4 протагониста тръгват от различни точки в някакво градско пространство, докато се засичат в... т.е. пресичат се техните траектории по различен начин, разбира се има различни човешки истории, взаимоотношения и връзки между тях. Но отново филмът показваше, така, визуализираше една съвсем нова медия, какво може да прави дигиталния образ, какъв нов вид кино може да прави. И второто нещо, което също ме заплени, отново беше филм без монтаж на Александър Сокуров, Руска арка, Руска ковчег, Руска арка, не знам. Отново една камера, която блуждае като дух, както при Ное, което от начало обаче до край блуждае като дух. И наистина характера, който стои зад този поглед, е дух на определена историческа личност, която се разхожда из Ермитажа и наблюдава различни исторически сцени, които се случвали в Зимния дворец. Историята и разсъждава върху историята и има един спътник французин, който така ни въвежда в някакви
подлари на руската история. Но финално се спрах на Ноя, защото като че ли тук коктейла е много по-сложно забъркан и така. И ексцесивно. Имате думата, ще се радваме на всякакви въпроси и мнения, въпреки късния час, заповядайте. Аз съм препоръчал ми, на който му хареса и му беше интересен този филм с постоянното прескачане между минало и настояще и ръчното движение на камерата. Да гледате Кейли Плус, който е един китайски филм, даже мисля, че беше на София филм през преди 2 години. И обаче там е много по-лагал, кажа. За първи сме филм с една един буддийски колон. И след това самия филм показва точно някакви такива много циклични сцени. В смисъл, че много филми се усеща в момента, където става някаква смяна между бъдеще и настояще, но мисля, че има такава. Виждаме как главният герой изоставя му дете от баща си, там дадам като слоб в някакъв хазартен бордей. След това Чичо идва да го вземе, но някак се сменят тези перспективи и е заснето на един кадър, на One Day, както беше Бърган. Стане известно като техника в правилната публика. И да, и той път се занимава с прираждането, но по малко по-така типично спокоен азиатски начин, може би да го кажем. Да, това беше. Да, може би след това е много... има голямо влияние, може би, това, което той прави. Само да отбележа финално, че това е филм, който е правен преди да навлезе дроновете въобще в киното. В смисъл, почти всички кадри са вертолети, сложни класически машинерии. Но филм, който предчувства какво ще се случи в целия този свят на техническите джаджи, произвеждащи образи. Имам два въпроса и имам силен глас. Едното е, че вие казахте, че все пак сте избрали филм от мейнстрима, но е граничен. С какво граничи? Какво отвъд тази граница вие какво виждате? Това е единия въпрос. Другия, очевидно е, че този филм ви е очаровал така и много ви привлича с тази дигиталност, модерност, революционност на образа. Това е безспорно. И казвате, че някакси текста вече е ненужен, изостава и образ гради нещата. Но според мен самия филм някакси изобличава тази теза, защото този Алекс разказваше всичко, всички основни моменти, за да някак си той ни така вкара в как да правим прочит на тези образи. И разказвайки книгата за смъртта и във всеки момент с коментарите, подхвърлените, че това дилърство е опасно и така-така. И за нея в момента не мога да възпроизведа. Във всеки момент той правеше текстови, така, словесни коментари и така направляваше и нас ни така регулираше как да възприемаме тези неща. Винаги имаше клас. Подготвяше ни, да. С текст ни подготвяше за тези, така, за тази визуална модерна конструкция. Но и първия ми въпрос за граница, с какво е този филм? Аз споменах в началото, че първата граница между експериментално и мейнстрим кино. В смисъл, такава малко режисьори в мейнстрим кино имат такава смелост да направят нещо такова. Филма финансово е абсолютен крах. Между другото, не си спомням, няколко десетки милиона беше бюджета.
Така да е. Както и да е. Финансово. Това ваше дискурс, мейнстрим, в никакъв случай не означава комерциално кино, нали? Или масово кино, това да го уточним, това е нещо друго. За мен това е мейнстрим независимо кино, нали? Горе-долу, все пак. Да, смисъл. Мейнстрим като киното, което познаваме от кинофестивали, да. От кинотеатри. Мейнстрим във арт кино, да. Ами, значи, мейнстрим като мейнстрим, филмът си има продуценти, има си разпространение, в смисъл, да. Така, на филм от големия екран, да го нарича. Не е Кенът Ангър с косметражки, не е такива. Точно, да. Точно, това има преди, да. И другата граница е, че филм между живота и смъртта, в смисъл, 20 минути проследяваме някакъв част от живота на главния герой, но след това сме в някакъв свят на сенките, в който така, никога не сме сигурни в миналото, в сега, в настоящето ли сме. Филм, който преодолява всякакви граници на света, с мисъл, виждаме, че камерата влиза вътре в органичното тяло, влиза в някакви имагинерни светове на дрогата, влиза в минава през стени и така нататък. Това има предвид като граници. Относно втория въпрос, нямах предвид, това не е моя теза, че текста отстъпва, е теза на Вилям Фосер. Просто използвах като някакъв ключ, през който да се опитам да разбера какво прави Лайс с този филм. Какво ни показва. И наистина да, значи идеята част от мейнстрим киното, разбира се, имаме разказ, този разказ е абсолютно строг, ясен, все пак не се загубили причинно-следствените връзки, въпреки че иначе в хронологията и в сценария на филма те нямат много така ключова роля. Но въпреки това, през цялото време филма е в някакви безкрайни цикли. В смисъл от един цикъл, от друг цикъл, от трети цикъл влизаме. Именно това е, което говори Фосер, че историческия свят е линеарен свят, от който имаме причинни следствия, имаме картезианско пространство и така нататък. В този пост-исторически свят на технообразите, вече времето е циркулярно, че е кръгло в цикли. Така нямаме ясни връзки между причина и следствие. Нали, според него света се разпадна на как се нарича, микрочастици. Това е на такова ядрено ниво. Субядрено ниво. Заповядайте. Наистина благодарим сърдечно на Красимир Терзиев, че ни представи този хубав филм и ни върна към Каспар Ноэ. През БАРТ, тъй като салона се използва за София Филм Фест, няма да имаме събития, но ще наваксваме през април с 2, май 1 и юни 1. Престоят по филми като Последната жена на Марко Фрери с Венци Зърков, с Емилия Дворянова ще говорим за Зима светлина на Бергман и още много изненадим. Другите филми ги уточняваме, така че продължаваме с 200 в арт мейнстрима и отвъд неговите граници. Благодаря ви, Смит Тазиев.